Регионът Русе-Иваново-Борово е място с разнообразни и атрактивни възможности за туризъм както през лятото, така и през зимата. От екотуризъм с уникално биологично разнообразие, включително изчезващи видове от флората и фауната и красотите на природен парк Русенски Лом, през възможности за исторически туризъм с впечатляващи културни ценности, останали от тракийско време, от османското владичество и от Възраждането, през приключенията на модерния град, та чак до огромните възможности за практикуване на туризъм по реките Лом и Дунав. Дунавската туристическа дестинация е много примамлива възможност и за чуждестранните, и за българските туристи. Голямата красива река, която е втората по дължина в цяла Европа, предлага най-различни варианти за приятни и романтични преживявания. Съхранената природа около Дунав и Поломието придава още по-голяма притегателна сила на региона. Красотата на река Дунав е обект на интерес от страна на поети, художници и композитори. Именно с това, че град Русе е пристанище на Дунав, е свързан и фактът, че той е най-красивият и развит град от епохата на българското възраждане. В този регион се намира и река Русенски Лом, която допълва облика на региона. Скъпи зрители, аз се казвам Мартин и ще бъда вашият гид за туристическия район Русе-Иваново-Борово. За мен туризмът е професия и хоби, нещо, което ме прави щастлив. И понеже познавам местността много добре, искам да ви покажа най-интересните места за практикуване на туризъм тук. А те никак не са малко. Затова да започваме. Природен парк Русенски Лом е създаден с цел опазване на биологичното разнообразие и красота. Освен природните забележителности, тук има и културно-исторически паметници, като в същото време преминава и реката, която криволичи из различни кътчета на парка. Паркът Русенски Лом се намира само на 20 км от град Русе и е притегателно място за всички хора, които обичат природата и нейното разнообразие. Мястото наистина има какво да ви покаже. В него можете да видите над 60 вида дървета, над 20 вида риби и още толкова влечуги. Разнообразието на птиците наистина е огромно. Почти 200 вида, повечето от които включени в Червената книга на България. Хубавото е, че паркът е с много добре изградена информационна структура, с 5 очертани маршрута, което улеснява туристите. Природен парк Русенски Лом е уникално място, комплексен туристически продукт, който може да се хареса на хора с най-различни интереси. Освен със спираща дъха природа, регионът впечатлява и с огромното си историческо наследство. Тук е бил домът на различни цивилизации още от времето на траките насам, което го превръща в място с множество културни ценности от различни епохи и народи. Много от тях могат да бъдат видени в регионалния исторически музей в град Русе. Района на Русенският край е обитаван от човека от най-дълбока древност. Първите сведения за човешкото присъствие в района са от края на средния и началото на късният палеолит. Римляните изградили система от крепости, които имали за цел да пазят града от нашествията на варварите, която нарекли Дунавски лимес. Тук се намира крепостта, наречена пристанище на 60-те кораба. Явно по онова време пристанището в Русе е било много използвано, а градът добре развит. За любителите на поклонническия туризъм, тук се намира и единственият действащ скален манастир в България – Басърбовския манастир, който е основан през Второто българско царство. Хубавото е, че в манастира се допускат посетители. В село Иваново пък е запазен комплекс от скални църкви от 14 век, известен с името Ивановски скални църкви, който е в списъка на ЮНЕСКО за опазване на културното наследство, заради уникалните си стенописи. Когато дойдете в региона, е задължително да посетите Ивановските скални църкви. Тук ще усетите не само красота и история, но и духът на православието. Скалните църкви са чудесен пример за средновековно православно изкуство, за онова, което България е дала на живописта и което е запазено до наши дни. Друг обект, който препоръчвам да посетите, е археологическия резерват Средновековен град Червен. Аз се отправям натам, за да ви покажа част от най-интересните неща в него. Средновековният град Червен се намира на 30 км от град Русе. Първите траки заселили мястото още през 12 век преди Христа. Червен е била една от най-значимите крепости по време на Второто българско царство, а крепостната стражница е единствената запазена средновековна кула в България. За да запълните цялостно археологическите си впечатления от района, трябва да отидете и до Борово, за да видите експонираната в центъра на града тракийска гробница на аристократ, датирана от 4 век преди Христа.
Отправяме се към Русе. Трябва да знаете, че това е бил най-развитият град преди освобождението на България. В Русе са построени едни от най-красивите сгради от възрожденска и след освобожденска България, еталон на европейска архитектура от 19 век, което дава прозвището на града Малката Виена. Русе е известен и с това, че е дал начало на множество иновации, тенденции и начинания. Тук е направена първата кинопрожекция в България през 1897 година. Тръгнала е първата железница, построена е първата пивоварна, заработила е първата модерна печатница. Русенци са вървели по първата павирана улица под първите улични фенери. Още над 100 иновации са дошли у нас именно през Русе, не случайно наричан входната врата на Европа към България. Всичко това свидетелства, че градът наистина е бил много развит, което се проличава върху визията на града и до днес. Той е пъстър и красив, а атмосферата е уникална и трябва да се усети. Сега ще ви заведа до някои от най-известните и красиви места в Русе от епохата на Възраждането, а и от преди това. Катедралният храм Света Троица е построен още през 17 век, Арменската църква е от 16 век и двете са в град Русе. В Борово е църквата Свети Иван Рилски, която през Руско-турската война е служила за щаб на руската армия. Намирам се в къщата музей Захари Стоянов. Тук можете да видите предмети, свидетелство за освободителната борба на българите, както и предмети свързани с революционерите Баба Тонка и Захари Стоянов. Друго място, свързано с борбите за освобождение на България, е пантеонът на възрожденците. В него са погребани 39 известни българи, посветили живота си на България, като Захари Стоянов, Любен Каравелов, Панайот Хитов, Панайот Волов, Стефан Караджа, Баба Тонка. Представете си, толкова много герои спят вечния си сън на едно и също място. Според мен това място е много специално. И понеже Русе е един много романтичен град, искам да ви заведа и в една къща-музей, наречена Къщата на Мария Калиш, известна като Калиопа или музей Градски бит на Русе. Сградата е от 1864 година и според преданието е подарена лично от Митхат Паша, управител на Дунавския вилет, на хубавата Калиопа, съпруга на пруския консул. Къщата определено е невероятно красива и аристократична. Освен красота и история обаче, Русе предлага и неизчерпаеми възможности за градски почивки, защото е един модерен град. Културният календар в този туристически район е подходящ за целогодишни посещения, а възможността да дойдете на някое конкретно събитие в града и да обогатите престоя си с различни изживявания е много примамлива. Не случайно Русе е град кандидат за Европейска столица на културата през 2019 година. Титла, която определено заслужава. Като дългогодишен туристически гид мога да ви кажа, че районът Русе, Борово, Иваново е много добра дестинация, защото на сравнително малка територия предлага различни по вид възможности, от екскурзии по реката, през динамиката на големия град, до уединението и спокойствието на малките села. А историята – тракийска, римска, средновековна, възрожденска и европейска – тя е добре запазена навсякъде в този регион и най-вече в град Русе, несъмнено един от най-красивите и специални градове в България, който векове след векове е заемал своето важно място на картата на Европа. В туристическия район Русе-Иваново-Борово богатата история се среща с красивата природа, а резултатът несъмнено е приятно изживяване за туристите, както от България, така и от чужбина. Това са само част от изкушаващите възможности за туризъм в региона Русе, Борово, Иваново. Ако не се чувствате съвсем ориентирани обаче, районът предлага възможност за туристическо обслужване. И в Русе, и в Иваново функционират туристически информационни центрове. Това беше моята визуална покана към вас, скъпи туристи. Надявам се, че съм предизвикал вниманието ви, защото мястото наистина заслужава вашия интерес. Не случайно роденият в Русе интелектуалец и философ Елиас Канети споделя: всичко, което преживях по-късно, вече се бе случило някога в Русчук. Убедете се сами и запазете своя спомен за бъдещето в Русе, Иваново и Борово. Ще останете очаровани и ще се върнете. До скоро! Проект Реки на времето се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие и от Държавния бюджет на Република България.